Купих най-скъпият автомобил, който съм купувал някога от Америка с сериозна щета в десните врати. Проблем. Угърната броня Проблем. и фар, който беше отишъл да поплува. Това фар ще видим дали може да се ремонтира. Оу. Тече вода от него. С всяка свалена пластмаса излизаше нов проблем, като клапите пред радиатора. Това е проблема. И доста почупени пластмаси, но за щастие няма проблеми с двигателя. Разгубих предната броня до последната част, нагрях я и я поправих до лимита на възможностите си. Новите врати вече пристигнаха, бронята е готова, но остава един проблем, който може да спре целият проект. Днес ще се опитаме да разберем дали Тойотата може да излезе безопасно на пътя, а и междувременно ще ви заведа до Лондон, където ще ви покажа опит за световен рекорд на Гинес. Преди да започнем, може да харесате видеото, да се абонирате и нека действаме. Каква свобода имам да се развихря, защото нямам кола сега в момента. Трябва днеска да сваля задължително вратите, защото утре взимам боядисаните. И боядисаните трябва да отидат някъде. Така че се залагам за работа без много приказки. Започвам с кората на предната дясна врата. Още от първата стъпка искам да запазя всичко здраво, затова използвам пластмасов инструмент, за да не нараня декоративните елементи. Един голям на ръкохватката и един под дръжката за отваряне. Под тях се крият трите винта, които държат кората. Вместо да я дърпам със сила, използвам пневматични възглавнички. Надувам ги внимателно и така освобождавам кората без да счупя нито една оригинална щипка. Преди кората да падне, трябва да разкача жилата и двете букси за елстъклата и огледалото. Тара! След това свалям вътрешното уплътнение на стъклото и този малък пластмасов елемент. Развивам болта на ограничителя, за да отворя вратата максимално и да ми е удобно да разкача буксите на окабеляването, но оказва се, че Toyota са прекарали кабелите навътре в купето, така че трябва да сваля корите в краката на пасажира. Започвам с пластмасова гайка, освобождавам щипките и проследявам кабелния сноп до тези 4 букси. Едната е за airbag системата, а останалите са за оборудването на вратата. Нещо много важно. Ако видите жълта букса, почти сигурно е част от airbag системата. Преди да я разкачите, задължително свалете клемата на акумулатора. След като махам буксите, развивам и 4 болта на пантите, изкарвам окабеляването и предната врата най-накрая е свалена. А сега да видим дали ударът е оставил нещо криво по купето, което може сериозно да усложни този ремонт. Ето за тази панта се притеснявам дали е така заводски. Между другото има шанс. Чакай да видим оттатък. Оле, пантите са голям проблем винаги. О, айде! Така е, човек. Лекна ми. Тук може би не се размина. А процедурата по задната врата е почти същата. Отново започвам с пластмасовия инструмент, махам декоративните капачки и развивам трите болта. Използвам възглавницата, за да освободя кората без да счупя нито една щипка. След като разкачвам жилото и двете букси, кората вече е свалена. Развивам ограничителя, за да отворя вратата максимално. И тук първоначално реших, че буксата пак се откача от купето, но пък този път проблемът беше друг. Просто беше заклинила толкова здраво, че изобщо не искаше да излезе. След като повдигнах губения маншон, най-накрая и хванах челома. Остава 4 болта на пантите и втората врата също е долу. Здраве! Окей, тук сме готови. Утре ще вземем всичко от тези две врати, именно тези двете стъкла. Тук са две, дръжка, това, може би тези пластмаски, цак-цак. И цялото окабеляване, стъклата, абсолютно всичко, но за сега с вратите съм приключил. Хубавата новина, че не виждам никакво изкривяване по панти, което е много добре. Продължаваме с, според мен, най-сложното нещо, защото тези клапи, подобно на клапите на коната, са ненамируеми просто. Мисъл, намируеми са, защото са 400 евро. Ама 400 евро за толкова малка щета не ми се дават, бе. Има едни пичове, които 3D сканират и печатат. Може нещо там да измисля. Така че тук имам задача да го поразглоба това. Да. Щетата е тук. Това. Сега ще видя как... докъде мога да стигна с разглобяването. Така. Това е така. Всички ми отказаха да го оправят. Не знам защо. Това не е чак така голяма щета, бе. Да пробвам да го залепа. Добре, сега.
Какво ми трябва? Пистолет за пластмас. Купих си. Няма да е автохоби, ако и в това видео не се науча да правя нещо ново. Този път ще се опитам да поправя пластмасови елементи. Виждал съм бащата на Цвети да работи с такъв пистолет и честно казано, изглежда доста по-лесно, отколкото вероятно е в действителност. Ако прецакам нещо, здраве да е. Тези клапи така или иначе вече са счупени, така че поне ще се науча за следващия детайл. Така, пистолет за запояване. Тук имам някакви телчета и тук имам други телчета. Сега, теста какъв е? Преди и просто след трябва да ни е по-добро. Пистолетът работи с метални пластинки, които нагрява. Те потъват в пластмасата и след като изстинат я държат здраво. Предварително ги огъвам по формата на елемента и започвам да ги поставям една по една, за да възстановя конструкцията. За щастие тези клапи не са носещ детайл, така че ако ремонтът стане здрав, ще си спестя търсенето на нова част, а и няколко стотин евро. Дали това обаче ще заработи като ново, ще разберем едва когато пристигне моторчето, което поръчах в миналото видео. Изгорява моторчето. 88940. Ами намерих го в AliExpress за 76 лева, 30 евро, 40 евро. Автокартата. Добрата новина е, че самите перки не са счупени, което щеше да направи ремонта почти невъзможен, а само водачите им. Поставям няколко пластинки на ключови места и пробвам колко здраво се е получило. Човек, ми изглежда не зле, бе, гледай. Гледай, то става много здраво, бе. Как го направих? Не се хваля, ама много добре стана. Изобщо няма въпрос, гледай какво е здраво. Монтирам перките обратно, за да видя дали се движат свободно. Всъщност по леглото няма никакъв проблем, само това пречи. Оказва се, че краищата на пластинките, които не са потънали до край, пречат на движението на перките. Затова внимателно ги изразвам с аглошлайфа. Ако до сега трябваше да внимавам, сега тук става опасно. Трябва да действам много внимателно, защото едно подхлъзване може да съсипе целият детайл. След още няколко проби и още няколко пластинки, вече всичко изглежда точно както трябва. Добре, супер! По-здраво не е било. Само че забелязвам още едно счупено място. Я вижте, тук също е счупено. Или аз го счупих току-що. Не съм го счупил аз. Ми паля пистолета. Погубаш, това е друго. Въпросът е дали да се постараем да го направим малко по-красиво тук. Някакси да питам да стопа някаква пластмаса ли. Може и да има някаква пластмаска. То има и мястото да има пластмаска. Аз не си спомням да сме имали такава пластмаса. Тя е изпаднала при удара. Сигурно. Другия вариант е ние да се създадеме. Решавам този елемент да го изработя сам, като жертвам един от пластмасовите инструменти за демонтаж. Първият опит не се получи, но вторият пасна с точната форма и дебелина. Напасвам го, залепвам го с здрав силикон, за съжаление обаче имах само бял, но пък и той ще свърши работа и го стягам с свински опашки, за да престои през нощта. Толкова за днес. Утре ще разберем дали всичко това ще издържи или ще трябва да започна от начало. На следващия ден предадох бройната за боядисване заедно с капачката на резервуара, за да може бояджията да извади точния цвят. Малко по-рано взех вратите и ги докарах до гаража. Ето ги. Може би. Ето тук се вижда малко. Ето тук малко бяло. Може би трябваше да използвам черно лепило. Ама то е като заводско. Много съм доволен от резултата. Чакам моторчето. Моторчето и фара са единствените неща, които ме спъват да завърша тази кола. Утре, айде не днеска, утре. Честно казано, не вярвах, че ще успея да ги поправя. Никога не съм правил подобно нещо и доста се изненадах от резултата. Но още повече се изненадах от нещо, което ми се случи в Лондон. Нещо, което честно казано никога не съм очаквал да видя през живота си. Но за него малко по-късно. Захващам се за новата врата, която е още долу, готова за окомплектоване. Първо развивам една гайка на пластмасовата капачка, а под нея са трите гайки на огледалото. Откачам буксата му, но за да развия гайките трябва първо да сваля стъклото, а за стъклото цялата вътрешна пластмаса. Свалям жилата, буксите и започвам да освобождавам цялото окабеляване.
Порязах се. На стъклото ли успях да се порежа? Продължавам с сензора за страничен удар. Той подава сигнал към airbag завесите при катастрофа. Нашата кола е ударена точно отстрани, но за щастие ударът явно не е бил достатъчно силен, за да ги отвори. Продължавам с щипки от вътрешната и външната страна на вратата и откачам буксата на говорителя. Патронът се държи на 3 винта. Първият развивам лесно, но след това бравата не излизаше и се допитах до YouTube. How complicated is it to replace a door handle on a Toyota? Под гумената капачка има ревизионен отвор с винт, който държи дръжката странично. Дръжката се размърда, но пак пропускам нещо. Развивам 3 винта на ключалката, но тя пак не излиза. How complicated is it to remove this outer door handle on a 2019 RAV4? To begin, we're going to have to roll up the window and remove this driver's side door panel. Не е срамно да не знаеш, срамно е да не искаш да научиш. Накрая разбрах къде е разковничето. Буксата на патрона всъщност го държи към вратата. Понеже моята врата е огъната, излезе доста трудно, но след това всичко тръгна. Откачих лошото на ключалката от патрона, извадих я и продължих с самия патрон, който вече излезе лесно. Останалите щипки по кабелите бяха предизвикателство поради изгънатата ламарина. Сега вече целият кабелен сноп може да излезе през отвора. Аз и мамата. Това ако го събера после смет. Свалям уплътнението по рамката на вратата, като внимавам да запазя малките копчета. По принцип стъклата си имат отвори за ревизия, спускаш надолу, развиваш 2 винта и готово. Да, ама не. Понеже вратата е смачкана, стъклото е заклещено най-горе. И тук идва истински кошмар. Ламарината е толкова усукана, че натиска стъклото с огромна сила. Едно грешно движение с лоста, едно усукване под грешен ъгъл и това стъкло ще се пръсне на хиляди парчета в лицето ми. Все пак пробвах, но моторчето изобщо не задвижи. Може би е изгоряло при удара. За сега развивам 2 гайки на големия водач за повече място. Малкият водач вече е свободен. Единственият начин беше да развия стъклоповдигача и мотора и да ги пусна леко надолу на ръка, заедно с стъклото. С макетно ножче свалям вътрешния трим, който се държи на копче и двойно залепващо тиксо. И вътрешното уплътнение. Така си отворих място да стигна винтовете за стъклото. Вече подпря. Ма сега имам достъп. Пак се порязах. Как се реже на тази ламарина, човек? Мамата. След доста мъки освобождавам стъклото и най-накрая го изваждам. Взимам си стъклоповдигача, мотора и уплътнея. Това изглежда добре. Що не се движи? Като изглежда добре. Трябва да го проверя дали работи наистина. Оставям моторчето за малко и развивам 3 гайки на огледалото. Изваждам го заедно с кабела, готово е за новата врата. Свалям дългия водач, а под горната гума се откри и винтът за малкото стъкълце. В този момент ми идва идея. Закачам кабелите към буксите в краката на пасажера, свързвам мотора и давам на контакт за тест. Оп! Чух да работи! Чух да работи! Чух го, че работи! Видяхте ли го? Топ! Оп! Нещо се щупи. Някакъв тифт изфърча. Някакъв ограничител. Това не е ограничител, това е... ограничител. За щастие няма поражение и връщам ограничителя обратно за секунди. Новата врата вече е готова за окомплектоване. Остава да прехвърля само няколко детайла. Разпробивам нитовете на хромираният елемент. Новият елемент е наличен, но моят изглежда по-запазен, затова ще използвам него. Да, тази е по-добра. Тази е супер даже. Реших днеска да приключа с дупченето, защото вече сеем и нещо и да си подготвя всичко за утре, сутринта да дойда много рано и да не дупча. За финал разпробивам 3 нита на говорителя и приключвам за днес. Ако пък вие сте намерили нещо полезно в това видео, може да се абонирате и заедно да научаваме нови и по-сложни неща. Ехо, привет! Здравейте на всички! Спихте ли си кафето? Полегнали ли сте? Ох! Ами, трябва да се вземам за работа, като имам гениалната идея, според мен, да кача вратата сега, когато е лека
и без нищо и да я оборудвам на място. Защото без това, сега постоянно я подпирам някъде, държа с една ръка, да ми е по-лесно като ми я държи колата. Това е моята логика. Дали ще бъде правилна? Ще разберем. Айде, че в 3:15 има формула. Оп, и трябва да се работи. Да се захващаме за работа. Вратата е доста лека, така че успявам сам да я закача и я хващам с 2 болта за проба. И сега момента на истината. Окей. Супер. Слагам другите. Слагам и останалите 2 болта. За мое щастие вратата пасна идеално и дори нямаше нужда от регулиране. Това изобщо не го очаквах. Обикновено тук започват мъките. От кое да почна е въпроса? Дали да прекарам кабелите ли? Кабелите ми пречат за стъклопакета. За стъклото. За последно се връщам към старата врата. Свалям всички копчета, щипки и метални скоби за винтове и ги прехвърлям на новата. Взимам и забравянето вътрешно уплътнение с копчетата му. Външната декоративна лайснена се държи на една гайка отвътре и на няколко копчета, които освобождавам с въздушната възглавичка. Копеле, ти лут ли си? Не щупихме нито едно копче. Това е някакъв успех за мен. Свалям и външното уплътнение. Добре. И тази ламарина вече не ни върши никаква работа. Взехме си всичко от нея. Монтирам външния декоративен елемент. Штраква на щипките и се стяга с гайката отвътре. Топ! Сега. Прекарвам кабеляването на огледалото и го стягам с трите гайки. Следва ключалката с 2 болта и фиксатора отвътре. Трябваше и малко време. Няма да лъжа. Ето по този начин. Ай така. Слагам външната дръжка с гумените подложки и я завивам през ревизионния отвор. Поставям малко стъкълце и вкарвам големия водач без да го стягам. От Йоника на Цвети вече научих урока си, първо си слага уплътнението, а после стъклото. Може би трябваше да го сложим преди да сложа стъклото. Нищо, ще се науча. Този път не повтарям същата грешка и всичко влиза от първия път. Монтирам бравата с трите винта, като внимавам да закача локчето към дръжката, за да се отваря вратата отвън. Трябва да работи. Да. Така. Монтирам малкия водач, без да го стягам, и капачките зад огледалото. Карам стъклоподвигача и мотора. Закачам временно кабелите и кората, за да сваля държача на стъклото до ревизионните отвори. Той така. Сега трябва да намериме къде ще дойде. Оп. Ето го. Тук е, от тук директно. Това беше. Приключи. Свалям отново кората и правя първи опит за поставяне на стъклото. Когато държачът е най-долу, всичко става много по-лесно. Напасвам стъклото във водачите, стягам го внимателно с винтоверта на най-ниската степен и е време за първи тест. Окей. Великани! Уникални! Работи! Стягам окончателно всички гайки на повдигача, мотора и водача. За да прекарам обаче кабелите през тесния гумен маншон към купето, използвам един малък трик. Завързвам ги за тънък помощен кабел и ги издърпвам през него. Аз съм гениален човек. След това штракам всички щипки по местата им, монтирам сензор за airbag, включвам всички букси
тук, това е тук. Това е това. Това е тук. Това е тук. Оставам ограничителя и външното уплътнение. Почиствам остатъците от лепило по хромираният елемент и го занитвам с нови поп нитове. Проверявам още веднъж водачите и стъклото, след което монтирам уплътнението, долната гума и белият капак. Отворителя, включвам буксата и закачам желата към вътрешната дръжка и штраквам кората на мястото й. Преди да продължим с работата, нека видим какво има тук. Внимателно. Между другото, само OG феновете ще разберат това какво е. Boarding Pass от България към Лондон. Здрасти, Павка! Приключението, което сме подготвили, е наистина грандиозно. Като верен Parkside фен, обаче знаем, че няма предизвикателство, което да те спре. Готов ли си да потегляме към Лондон? Съм готов да потегляме към Лондон, Lidl и Parkside. Ако бърши раубър. Или Cordless Drill. Parkside Performance 20 волта Cordless Drill Driver Arnold Schwarzenegger Limited Edition. Право не искам да късам опаковката. Йо. Безчеткова дрелка. 20 волта батерия, перформанс. Hard case. Алуминиев куфър. 60 нюто на въртящ момент. Две скорости на мотора на 500 оборота и на 2000 оборота. Мога ли да го отворя без да го разпилея? Колко мазно штрака. Тежи си. Много добре. Вау, изненадан съм малко. Много приятна тежест има. Доста добре. Универсална перформанс батерия. Много ме кефи куфара. Арнолд Шварценегер, 30 години Parkside. Интересно, аз знам какво значи това. Вие знаете ли какво значи това? Значи, че ще пътувам към Лондон, заедно с Цвети, на събитието на Parkside. Нека да тръгваме сега. На следващата сутрин бяхме на летище Васил Левски. Лондон, бейби! Ако се чуете защо Parkside ни праща чак в Лондон, нека ви обясня. Както видяхте малко по-рано, новият им винтоверт има завидни характеристики и много мощност. Но достатъчно мощен ли е да задвижат това? London Eye. Точно за това сме тук. Parkside ще направят опит за световен рекорд на Гинес, като се опитат да задвижат London Eye, тежащо невероятните 2100 тона. Само и единствено с помощта на новия си винтоверт. И честно казано, това е нещо, което никога не съм очаквал да видя през живота си, но дали ще успеят. След едно дълго пътуване стигнахме в Лондон и това е хотелската ни стая. Какво виждаме тук? London Eye. Нещо, което не видяхте, именно това, което съм получил от Parkside. Да го отворим. Parkside Performance. Чехички. Малко си ми малки. Имаме шапка. Тениска. The Rotation. Tony's Chocolate. Да го пробваме ли? Ай, чупни си. Имаме хавлия на Parkside. Чай! Ние не сме най-големите фена на чая, но уважаваме подаръка English Breakfast Beauty. И имаме ключодържател на Parkside, предполагам. Ще го подаря на тати. Той е много голям фен на Parkside. Опитът за рекорд на Гинес ще бъде на следващия ден, което ни дава малко свободно време за едни бързи 30 000 крачки из забележителностите на Лондон. Кажи го! London, baby! Нов ден. Със съпругата днес имаме годишнина. Първите 2 години от 100 години любов. Май не искаш. Лятна бяла рокля, ума ми се върти. Лятна бяла рокля, а в нея ти. На 30 не се завърте рязко. Сложи се носи. Богиня. Голема си. Сутринта преди събитието успяхме да направим още една бърза обиколка в Лондон, но да не забравяме за какво сме тук все пак. Събитието и опита за поставяне на рекорд на Гинес от Parkside. Това също е и опит за световен рекорд на Гинес. Ще видим дали ще стане истински рекорд на Гинес.
3 и Parkside. Да поставиш рекорд на Гинес не е шега работа. Първо получаваш огромен списък с изисквания. В случаят London Eye трябва да бъде задвижено единствено от винтоверата на Parkside, след като спирачките са освободени и съоръжението е било в покой поне 30 секунди. За да се признае рекордът, цялото механично задвижване се проверява от специалисти и не трябва да има абсолютно никаква помощ при движението. Кабинката в най-ниската точка трябва да измине поне 50 см, за което има специално измерване. И ако си мислите, че 50 см са малко, пак ще повторя, говорим за конструкция с тегло 2100 тона. Задвижването трябва да бъде непрекъснато. Тук вече може да видите как винтоверът е свързан директно към задвижването на London Eye и започва да го върти. Освен това присъства и официален представител на Гинес, който следи дали всяко едно условие е изпълнено. Останете на края на видеото, за да разберете и вие. Това е някаква схема, която обяснява начина, по който ще бъде завъртяно колелото. Според тебе ще има ли рекорд на Гинес? Да. Горе ръцете. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И след няколко минути успяха. 50 см, но все още нищо не е официално. Всичко трябва да бъде потвърдено от съдията, защото дори една малка неточност може да обезсили целия опит. Чакахме около 30 минути, докато излезе с финалното си решение. Ето го и него. Дали месеците подготовка са били достатъчни и дали всяко едно условие е изпълнено. Световен рекорд на Гинес току-що пред нашите очи, а човека продължава да си върти. 200.5 centimeters. Parkside Little, you are the Guinness World Records title holders for the furthest distance to move an observation wheel with a cordless power drill. Congratulations! You are officially amazing! Айде, браво на световния рекорд! Ето го и него световният рекорд на Гинес за Parkside. Поздравление на целия екип за огромното постижение. Завършим вечерта с една последна обиколка на London Eye, за да се насладим за последно на Лондон, защото работа ни чака в България. Благодаря ви за поканата, Parkside, а ние сме обратно в гаража, където имаме да довършим още неща по Тойотата. Остава да видим дали някой ще успее да спаси фара или ще трябва да дам 1200 евро за нов такъв. Дали успешно ще напасна предната броня и още много неща, които се появяват в следващия епизод. Ако ви харесва това видео, дайте един палец нагоре, абонирайте се и ще се видим когато се видим.